Добър ден на всички, банда! Намираме се сега пред моята къща. Вече съм готов. Мислях да отивам да ловувам с майка, но майка май не го пуска жена му и ще отивам сам. Готов съм. Каталина е вътре в контейнера. Майк ми написа. Той няма да дойде, ме написа, че вика. Good luck ми написа. Успех. И тъй, добре, отивам сега, ще има да караме 20 минути. Много гадно, че майк не може да дойде, защото нещо стана там с лапито се разболя и жена му не му дава да отива да такова. Не го пуска да лува с ястреба. А те иска да направи едно хубаво видео, ама нищо. И тъй, ние сме 5 минути от място, драги приятели, ще се приготвя и включвам камерата и сме на екшен, ще гледаме екшен. Ете на всички, казвам се Васил Сивилов, живея тук в САЩ и се занимавам с соколарство, което е лов с грабливи птици. Искам да се обърна към правителството на Република България или по-точно към Министерството на околната среда и водите, за да разгледа предложението да се легализира соколарската дейност в Република България също, защото соколарството е много древна и благородна традиция, която е признана навсякъде по света, в САЩ и в Европа, и надявам се, че опита тук в САЩ и в Европа ще бъде полезна и в България за една безопасна практика. Благодаря ви за вниманието и се надявам, че един ден в България соколарството ще бъде законна и уважаема част от българската култура. Драги приятели, ние сме с Каталинката. Не съм си взел пръчката, но не ми трябва. Защото с една ръка я държа, с другата държа пръчката и не е удобно. И тъй. За съжаление майк не дойде, ама ние ще видим сега дали ще фанем с нея нещо. Купях колко много качулки на той и сега преди една година купих тая качулка от Италия, чантата, ръкавицата и качулката са всичките от Пирота Falconry от Италия. И аз я намерих вчера. Викам, брей, тая качулка таман за нея става и не изтиска и малко е по-големичка и супер. Птицата е много е удобно с тая качулка. Сега ще видим, ще я пуснем малко натам. Изкъртях ги всичките зайци в този район, трябва да отивам в другия район, защото тук нищо няма да остане. И България днеска падна от Турция 6 на 1. Направо развалиха ми цялото настроение. Викам да удара ли, викам едно уиски или да отида да лета с Каталинката. Искам в България да легализират соколарството. Както в щатите, нали, тук всичко е регулирано. Тук много големи законите са много строги. Тук не може просто те да ти хрумни от задника и да си вземеш птица. Много са строги законите. Трябва да имаш спонсор. Трябва да минеш изпита, трябва да минеш инспекцията от Министерството на околната среда, идва при тебе вкъщи, прави инспекция на жилищни условия, на тия оборудване, дето си го купувал на птицата, всичко. И после спонсора най-тежко да са тако, защото повечето хора не искат да те спонсорират. Трябва да някои хора отиват на лов по една година да се запознаят с хората. Ето ги пъдиците там. Да се запознаят с хората, нали? И в България да легализират, да направят закона. Ама тия хора, които искат да се занимават, които помагат на природата, които, нали, реабилитират птиците, нали, правят всичко възможно в популацията на хищници птици да расте, и трябва да им се дават, нали, разрешение, както и на всичките ловци, на риболови, на рибари, на другите ловци. Просто да има регулейшн, да има закон. Успокой се. Ох ти горкото. Виж как изглежда, направо си. Костана с прическата.
Ма какво си грозна, ама тая качулка и тя не става за никакъв. За нищо. За малко. Ма, лей, какво стана с главата й? Няма качулки повече. Айди. Чичовото, да намерим едно зайче там. На приятелите в България да покажем. Така. Тя е с 10 грама е по-ниска. С 10 грама е по-ниска отколкото беше. Чакай, вчера ли? Да, вчера летяхме. Оня ден, миналия път, дето видеото, дето го сложих аз. Всичко знаят, без да ме питат, вече знаят коя птица е. Сокол-скитник. Викам да, сокол-скитник е. Ето иде, отива. Скитника, как виж. Хора, ако не сте виждали сокол-скитник, ето ви. Много слабо. Май трябва да я кача малко на вятър да лети. Приятелят ми вика много леко лети. Викам, чакай, аз я фанах на 900 грама. Тя сега е... Цял ден валеше дъжд. Валеше дъжд цял ден. Ето идва. Peregrine Falcon. Следва като нищо. Като я летях първия път 850 грама, беше като маймуна направо навсякъде. И летим заедно. Те следват един за друг. Ама сега от другата страна е хубаво да отиваш с някой човека. Иначе те да са, нали, да си нагласяш графика към другия човек. Аз обичам сутринта да излизам. Той вика през вечерта ще излезем, някой ми пише сега. О! Той сега ми написа, вика, какво правиш? Сега ще му се обада. Аз. Майк Бакъл. Приятели, много хубаво момче. Hey, what's up? Man, I just came here. You wanna come? You coming? After a rabbit. Oh! Oh my gosh! Man. Тей, отиваме на български пак. Зайка е в другата страна. Отиди там, Каталинка. Отиди там. Айди, ей! Come. Ей! Избяга. Отиди от другата страна. Да ловуват ястреби хариси, не в Англия, не в Шотландия, а в естествената си природа в щата Аризона. Каква красота! Какво нещо, драги приятели! 17 градуса вечерта, супер! Цял ден валеше дъжд. Good girl! Good girl! Good girl! Така, горе, на черешата. Трябва да отиваме насам. Ела тука. На другия кактус там. Тя направо в таса вътре, корени пусна. Айде. Каталина, насам. Идва. Има заек там. Какво стана? Тя мисли. Тя мисли, че в храна ли ще дам? Няма тук. Много е удобно така. Ако искаш да превърти соколарското общество
Е така трябва да носиш птицата без ръкавица. Ще те изпържат направо на тигана. О май гад, къде отиди бе? Good girl. Come on, let's go look for bunnies. Let's go look for bunnies. Good girl. Yeah, that's my friend. It's a Harris hawk. How old is it? She's 4 months. Аз мисля, че на 10 е по-ниска и май ослабна вече тя. Нищо не иска да такова идва на ръката, иска да иде. Ето и. Иска да иде. Няма зайчета. Ще приключваме с канала. Ако види нещо, види. Май видя някакъв заек. Отиде някъде. Майче видя зайче. Дадах им малко парченце. 3 грама и дадах, тя много добре летеше. Вчера много здраво. О, отива. Пак пропусна, бре. Къде е той заек, човек? Връщаш ли се? Къде отиде той? Тя сега се научи, че от ръка и зайците излизат и сега се връща веднага на ръката. На ръката се връща веднага. Пак отива някъде там. Ние те ходим, отиваме обратно на паркинга на колата. Ако фанем нещо, фанем, ако не. Млада птица да си на открито, защото тук няма такива храсти, както в миналия епизод. Много големи дървета, тръни, корени, всичко. Нещо видя. Отивам. Една моя позната искаше да дойде с мене. Нели, ако гледаш това видео, аз зато и ти казвам, че на 60 години не е лесно те да бягаш километри тук. И аз го изгубях. Добре. Значи, отивам на другата страна. Къде отиваш, ма? О май гад. О, заек. Заек. Виждате ли? По пътеката бяга. По пътеката. Ей, там е. Ей, там е. Къде е тя? Кман, де? Тук има зайци. Тук има също зайци. Ай, ела тук от другата страна. Каталина, на тоя кактус тук горе. На тоя. На тоя! Ей! Идва. Браво. Крие ръката. Ми даде на ръката. Ела на ръката, браво. Добре, добра си. Добре. Добре, мище. Така. Давай да покажем на нашите приятели. О, това е, какой-то чудо е. Има някой заек там.
Мал слабо се качва. О, заек! Има. Слънцето се скрило, зайченцето бяло, цял ден се играло и ястреба Харис го фанало. Какво стана? Видя ли нещо? Имаше заек. Ебах си му. Няма ги. Come on. Червено опашат Мишелов. Come on. Червено опашат Мишелов. Бутево джамайсенсис калурус. Come on. Още продължаваме да ловуваме, драги приятели. Тя иска да фани нещо. Продължаваме. Не знам колко ще продължаваме. И гарги има, и всичко има, някакви чучулиги, коли няма. О, ще фаних се. Тя май се измори горката. Вече лети отляво, наляво, надясно, навсякъде. Драги приятели, с това приключваме този епизод. Беше много яко, вир вода съм направил, мокра фанелката. 13 000 стъпки съм направил на такова. На часовника. Имаше някъде 6-7 опита подгони, гони зайците, ама мисля, че ако беше малко по-тако на 10 грама повече, ще да бъде малко по-експлозивна. Не съм знал, че Майк няма да дойде, зато и дойдох тук, Марк май го нямаше. И тъй. До следващия епизод вече отивам в сега ще отивам вкъщи, ще се изкъпа и утре сутринта заминаваме за гръцкия православен манастир. Утре неделя отивам на служба в манастира и там ще видим. Има големи тия джакребес, да ги фаним, може да фаним, може не. Ще дигна теглото. Приключвам и живи здрави и до следващия епизод. Чао!